Здравейте, хора! От отдавна не съм правил втори клип за деня. Днес е подготовката за морето. Ще потегляме утре към Несебър. Рано сутринта в 4 часа тръгваме. Кой бански ли? 3,5-4 да се вземе кафе, това. Да, 3,5-4 стекове воде. Аз избираме това. Не бе, няма да взимам всички бански. Добре. Да ми каже кои бански. Ето го обувах миналата година. Ти си имаш бански. Да, аз имам. С гъщета ще такова. Да, без гъщета. Това и това само да ти вземе. Не знам това да го... Деде, интересно ми е тези дрехи от постора, дали са... Зъмките и това. Кое? И става блуза. Приготвяме за морето. Че утре ще снимам. Деде, ти на песъка ли ще спиш? От песъка. Добре, на песъка, значи. Добре. С тия мая се къпеш. С тия ли се къпеш? С тия се къпеш миналата година. С тия ли се къпеш миналата? Тия ли беше? Едно от двете май беше, айде да се го С отчитам. тия да си ода така там, вътре в хотела. Добре, значи тия Добре. Значи тия двата взимаш, аз имам бански, вкъщи е. Вече спирам да качвам скетчове, от тук нататък повече няма скетчове. Така, значи слагам ги в тази чанта. Да, тука. това твоя бански ли е? Не, това е на лелето. Ето е другата по-значената. Това ти е много готино между другото. Разбира се. Тук са ни и хавлиите. За мен, знаеш коя хавлия мисля да бъде? За мен е тая. Добре, чакай да не ги разбираме. Или на дедо да е тази с папагалите, аз нали имах някоя. Имаме ли тук, бе? Имаме. Ти защо за това нож да ме заколиш? Тук нож, бе, добре, да срезва това етикета. Па швейцарско ножче, знаеш какво? Видях нещо. Ножичка. Така че... Чакай, баба, не ги раз... Добре. Такова. Ето реклама за лятото. Игличка ли? Той на Валко е така начин. Това е много хубаво между другото, баба. Аля, ти с това ли утре ще пътуваш, баба? Да, с това утре ще пътувам. Ама ти не си го... ще стане. Ще ми стане, бе. Перфектно. Даже ми е тъмън. И с блузата ми се пътувам на хубаво. Да. Той е тениска, не е блуза. Чакай да махнем етикета. Да го изхвърлим. Рано сутринта в 4:00 тръгваме. Даже сме тръгнали. За да не хванем трафика, чухте ли? Да, този Ремонт има, Ремонт, ама и дедо да знаеш, да караш внимателно, защото сега с мантинелите, нали знаеш какво, ако някой тир се блъсне от теб? Може, така не се говори, ти казах никога. Добре, де. Той да си внимателен, на път се говори само хубави неща. Да, бе. Сега са пък. Така.